Пазарът за растеж на малки и средни предприятия BIM на българската фондова борса отбеляза първо неуспешно публично предлагане. Модната компания Fashion Supply търсеше близо 4,2 милиона лева от инвеститорите, но не успя да достигне обявеният минимум от 500 хиляди акции на обща стоеност 3 милиона и 250 хиляди лева. Сега ще коментираме темата с Димитър Стойков, изпълнителен директор на дружеството. Добро утро и добре дошли! Здравейте, добро утро. Господин Стойков, измина една седмица от аукциона и емоциите вероятно вече са попреминали, поспаднали. Успяхте ли да направите детайлен анализ за причините за неуспешното IPO? Защо не успяхте да наберете търсения капитал? Вижте сега, успех на едно IPO е комбинация от много фактори. Не е само самото предлагане, а финансовите параметри на предлагането на компанията. Нека да кажем така. Ние изложихме подробно нашите параметри на предлагането, дарахме нашите цена, нашата оценка, но явно инвеститорите не повярваха в нашата идея към дания момент. Също така трябва да отбележим на традиционния пазар, в който ние оперираме, който е модния сектор. Все пак ние сме първата модна компания, която се опитва да стъпи на българска фондова борса. И самото предлагане като такава явно не е дала само доверието, което търсихме ние. Но разбира се, ние ще направим допълнителни анализи, продължаваме да правим допълнителни анализи и ще разбереме точно къде сме сгрешили. Отворихте темата за емисионната цена и съответно за пазарната капитализация на компанията, ако тя се беше лиснала на BIM пазара. Имаше ли, чухте ли коментари, че тази емисионна цена е висока предвид ситуацията на капиталовите пазари в момента и предвид финансовите резултати, които постигате? Интересното е, че не чухме такива коментари, т.е. цената беше приета, но предполагам, самият пазар в момента не е така, няма такова търсене, нека така да кажа. След аукциона от българската фондова борса излязоха с прессъобщение, в което изпълнителният директор Маню Муравенов коментира темата. Той каза, че при пазарна несигурност и волатилност все по-ключови за вземане на инвестиционно решение стават факторите, които изграждат доверие и усещане за устойчивост. Отбелязва се и важността на предварителните срещи и представяния на бъдещето IPO. Да коментираме тази тема, вие и инвестиционния посредник, който бяхте избрали, колко представения и срещи с инвеститори направихте преди публичното предлагане? Ние направихме няколко срещи с инвеститори и също така направихме едно така лайв представяне. Онлайн? Не, то беше на място и онлайн. Хибридно. С инвеститори. Да, като имахме над 60 инвеститора, които се бяха включили онлайн. Също така имахме и на място. Обяснихме нашата инвестиционна стратегия. Разказахме кои сме ние, какво смятаме да направиме. Но реално явно не сме не сме привлекли точно тези инвеститори или обема на инвестиции не привлекаме, които искахме. Каква обратна връзка получихте от инвеститорите по време на тези срещи? Ами, доста добра. И с инвеститорите, които се срещахме, реално те потвърдиха интереса си и реално това го видяхме на самия ден на търговия. Несигурността на пазарите води до сравнително малък брой IPO-та в САЩ и Европа от началото на годината. Това ли беше най-подходящото време за да лиснете Fashion Supply на фондовата борса? Предвид факта, че вие не сте технологична компания, която е изобретила нещо уникално. Явно това не е точният момент. Сега го виждаме. Но стремежа ни да бъдем публична компания и да влеземе на BIM пазара, решихме, че трябва да опитаме и така, но явно това не беше точния момент. На BIM пазара има компания за безпилотни карго дронове, за товарни електромобили, за здравословни биохрани, за биометрични решения, устойчиво пчеларство. Останахте ли с усещане, че вашият бизнес не звучи, как да го кажем, толкова секси за инвеститорите?
Ами не, напротив, аз останах впечатление, че реално този бизнес е, нашия сектор е нов в този пазар и реално ние даваме, ние ще дадем една допълнителна сигурност на този пазар. Като влизаме като една развита компания все пак. И смятам, че реално нашето място е там. Как се промениха инвестиционните ви планове след това неуспешно IPO? Значи ние имаме една доста добра разписана стратегия за инвестиции, която я следваме. Тоест ние продължаваме с изграждането на нашия собствен бранд. Водиме преговори, съвсем скоро ще го обявиме. Направихме също нещо интересно. При няколко дни закупихме едно ново шивашко предприятие в село Дъбница, Гоцеделчевския регион, което към този момент има 18 работни места. Смятаме да създадем още 30 работни места. Какво точно прави това предприятие? Това предприятие ние искаме да го модифицираме и да го направим предприятие, което ще обслужва нашите малки серии облекла. Също така да обслужва нашия собствен бранд. Нали, като следваща стъпка в нашата инвестиция е системата ни за дигитален печат, която също ще реализираме. Сега, без инвестицията от публичното предлагане, всичко ще стане малко по-бавно. Колко по-бавно? Еми, аз смятам, че до края на годината вече да сме на пазара с собствения бранд и началото на другата година смятам да направим инвестицията си в дигиталния печат. Чия беше инициативата да купите тази фабрика в село Дъбница, казахте, Дъбница, нали така? Да. Еми, моя, това е наш бивш подизпълнител, нека така да кажем, който беше решил да се разделя с фабриката. Ние видяхме потенциала. Все пак фабриката от 10 години там. Персонала и от доста години също така работи там. Установена е. И виждам перспективата за развитие в този регион. Каква е инвестицията в тази фабрика, която правите? Закупувайки я и значи, това, което ще инвестирате те първа. Реално ние закупихме закупихме бизнеса. Сега те първо ще инвестираме в високотехнологични, извинявайте, машини. Тоест да улесним самия процес, да вдигнем качеството и по този начин смятам, че ще бъде добре и за региона. Все пак 30 работни места ще създадем. Общо каква инвестиция сте предвидили за там? Смятам да инвестираме около 300-400 хиляди лева. Реално. Това включва ли цената на придобиване? Да. Включва. Какви са в момента условията така в текстилната индустрия, ако човек иска да придобие една макар и малка фабрика? Има ли много фабрики, които се предлагат на пазара? Ами да, в момента има. Реално малките предприятия, които не издържаха COVID-пандемията, които затвориха, много от тях се предлагат в момента. Имаме проблем също с работната ръка, но в регионите, които ние оперираме, реално този проблем е минимизиран. Също така ние предлагаме едно добро заплащане, което е доста добро за сектора и с което реално ние привличаме и персонал. Какво става с плановете ви за придобиване на бранд в Бенелюкс? Плановете ни са... Вървиме по стъпките си, нека така да кажа. Съвсем скоро ще обявиме бранда. Смятаме да е бранд с онлайн платформа, която ще е за предлагане на облекла. И реално водим преговори все още. Тоест ние изчакваме до сега заради самото IPO да свърши и да видим резултата. И след това да го обявиме, но сега съвсем скоро вече ще го обявим реално кой бранда и как ще процедирам. Тоест, случилото се на IPO-то по никакъв начин не ви спира преговорите за придобиване на този бранд. То не ни спира преговорите и инвестиционната ни стратегия. Сега то ще забави във времето, нали? Както казах, няма да стане веднага. Ще стане по-бавно, но все пак ръстът е там, компанията е стабилна
имаме добри финансови резултати, кредитоспособността на компанията е добра, така че всички перспективи са пред нас. Как намирате средата за набиране на капитал в момента? Не само на фондовата борса, където усетихте каква е ситуацията, да, но като цяло. Ами, средата е добра. Нека така да кажа, ако сте компания, която е развита, имате добра кредитна история, добре се държите на пазара, имате добри печалби, всяка една финансова институция готова да стане зад вас. Какво е най-голямото предизвикателство в момента във вашия бизнес? Модния. Модния бизнес реално събира намирането на нови клиенти, нека така да кажа. Защото виждаме как вече голямите брандове на ни се ориентират към малките серии облекла. Виждаме много нови играчи на пазара, но все пак те, хубавото тук е, че те предпочитат да работят с установени компании. Ако след време се обърнете отново към инвестиционната общност на българската фондова борса и пазара BIM, какви грешки ще се опитате да избегнете, да не повторите? Ами, аз смятам да се обърнем пак към пазара BIM или към инвеститори. Кога смятате да направите това? Еми, смятам първо да покажем какво обещахме на инвеститорите си. Нека да си дадем малко време, нека си дадем до края на годината. Да изпълните да тези обещания, които обещанията бяхте си, дали. Да покажем реалните си резултати, т.е. процентите, които дадахме за ръст и финансовите параметри, и след това ще се обърнем отново. Т.е. това би могло да стане следващата година, като ви... Да. Слушам. Така да кажа. Как се развиват другите ви бизнеси? Ами много добре. Много добре. Изворната ни вода, Рилана, вече така придобива доста голяма популярност. Благодарение също така на партньора ни Quadrant Beverages. Който успяхте ли да пробиете на чуждестранни пазари? Да, ние като Рилана предлагаме водата си вече в Саудитска Арабия и реално в Азия. Имаме преговори за първи износи вече в Штатите. В Румъния си работиме. Така че единственият пазар, който в момента се затвори, е Украйна. Там имахме така една интересна врига, в която бяхме, но в момента няма как да изнасяме за там. Ползвате ли природен газ за част от вашия бизнес? Да, ползваме в фабриката ни Ken Supply, която е фабрика за бутилиране на кенове. Там ползваме природен газ и там ползваме реално компресиран природен газ. Каква е ситуацията в момента? Има ли навременни доставки? Има ли много високи цени, с които трябва да се справяте? Значи, навременни доставки има на база на високата цена, нека така да кажем. Значи, нашата цена се формира спрямо пазара и реално ние доставяме компресиран газ, т.е. не сме свързани директно към тръбата. Т.е. при нас цената е малко по-висока, традиционно по-висока от нормалната цена. Т.е. ние заплащаме веднъж природния газ спрямо пазарната цена, борсова пазарна цена, плюс надбавка, която е за компресиране, която пък в момента се включват и високата цена на енергията. Имате ли опасения, че може да се стигне до недостиг на природен газ, ако Русия спре окончателно кранчето за Европа? И въобще как се подготвяте за такава ситуация? Ами, в нашето производство то е пак леко по-оптимизирано за природния газ. Смятам, че ще се справиме. Смятам, че количеството, което ползваме, не са чак толкова голями. Като едно голямо предприятие, например, в метеорологичния сектор или в стъклото, така да кажем. Тоест при нас е много по-малко консумацията. Сега, ако има проблеми, реално ние ще имаме природен газ, но цената ще бъде доста по-висока. Вчера Европейската комисия при един много интересен план за икономии, за намаляване на потреблението с 15% потреблението на природен газ. Той на първо време ще бъде доброволен, но може да стане задължителен.
при форс-мажорни обстоятелства, ако Русия спре напълно доставките. Вие правите ли такива вътрешни оптимизации, реорганизации, за да намалите потреблението? Ами, на мен ми стана много интересно факта с температурите, които дадаха за сваляне на температурите в обществените сгради, така че да оптимизираме разходите си. Сега при нас природния газ в Кен Саплай се използва за измиване на линиите и процес на пастеризация на напитките. Тоест, ние няма как да оптимизираме този разход, защото това е фиксиран процес, който не може да го спреме и не може да спестим от него. Така че сме длъжни да приемаме каквото е на пазара. За съжаление. Благодаря ви много за това участие и успех. Благодаря също. Димитър Стойков, изпълнителен директор на компанията Fashion Supply.